где няма отдих, ни зов за борба. Вие братски се прегърнахте, легнахте и лека нощ навеки си казахте до втората тръба. Нито Иван Вазов, нито братята му и техните връстници при Сливница подозираха, че песента, която той сложи за подвига им, дълго, много дълго щеше да остане погребален химн за всички българи, паднали на бойното поле. Свистеше лют вятър. Той люлееше телеграфната жица над лазарета под три уши. Тихо, тихо, най-дълбоко като отчелие безмълвието след битка. Боевете бяха се преселили много на запад, откак българите заеха Пирот и се впуснаха в марш към Ниш. От време на време се изнизваха насам или нататък военни дружини. По някоя отиваше да подсили фронта, по някоя се завръщаше изчерпана в сраженията. Покрай пътя на войските ни, било ден, било нощ, наизлизаха от селата си булки, момета, старици. Те стояха с часове, без да снемат очи от похода. Дали търсеха да припознаят свой близък, или пък присъствието им нямаше точна цел? Не. Имаше. Дръж, дете! Старица подаваше паничка на голубрат редник. Речи Бог да прости моя старец. Погина на Горголят. Спомени най-малкия ми ваше благородие. Молеше не млада жена едного поручика. При Драгоман го заровили земляците му. И се отвърна да скрие риданията си. За татко ми, шепнеше вчерашно момиче, раздавайки сухи сливи на бойците. Ручейчета кротки сълзи, ненадейно избухнало дълго подтискано хлипане. Усещаха тия безбуквени жени, че злочестието е не само тяхно. Все българско беше. Войската приемаше в строго благоговение даровете на заупокойката. Мърмореше издебело Бог да прости и вечна е памет. Вечна дано бъде. Отекваха жените в черно. Нечуван триумф! Бодро бръмчеше край пътя телеграфната жица. През столицата днес премина в тържествен марш четвъртата дружина на пети русенски полк. Хилядно гражданство излезе да посрещне героите от Пирот. Софийските госпожи дадоха обяд на славните ни офицери. Занаячиите от София, Пловдив, Сливен, Търново събраха значителни суми за близките на загиналите. А в лазарета на Трюши все още беряха души войници, които отстояваха Сливница. Отпаднали от смирение пред близката си смърт или бълнуващи имена, блаженно унесени в треска или буйни в борба с умирачката си. Всред шареха сестри и санитари, отцапани в кръв лекари. Неуморно потракваше телеграфът. Още след превземането на Драгоман от нашите войски, крал Милан напусна Пирот и се установи на квартира в Ниш. Той се обърна към великите сили с настояване да попречат на по-нататъчното българско напредване. Точеше се жицата над заснежените полета, над опразнените окопи пред Пирот, над колоните наши бойци, опътени с твърда крачка към Ниш. Новините бяха тъй горещи, че Мая затопляха.
Тъй като Сърбия си позволи, въпреки междудържавното право и правото на народите да наруши безнаказано от гледище на сюзеренния договор територията на княжеството, аз заявявам, че свещеният ми дълг към падналите на бойното поле и военната ми чест ме задължават да не предлагам и да не приемам никакво примирие преди пълното опразване на България от сръбски войски. Ще се съглася да сключа мир, след като се намеря на неприятелска територия. Александър. А в лазарета на три уши Стоян, цял в студена пот, изнемощял от треска, опита се да извика сестрата, но болка задръсти гърлото му. Повали го. Съзряла немощното му усилие, тя притича и накваси устните му. Чуй, чуй! Говореше тя, не по-свястно от него. Нашите наближили ниш. Бяга крал Милан. С полуусмивка и полугърч момъкът натежа в ръцете й. Тя го положи внимателно. Затвори зеленикавите със слънце в тях очи. И най-внезапно се изправи посред тия десетки отписани мъже. Захапа пръсти, отметна глава и взе да хлипа безумно. Не искам повече. Майко, не мога. За какво? Защо? Жицата вършеше своята работа. Неспирно. Имам чест да уведомя, че вземайки под внимание днешната декларация на господин графа Кевенхюлер, извънреден пратеник на негово императорско и кралство величество на Австро-Унгария в Белград, а именно, че ако княз Александър I продължи да настъпва на сръбска територия, то той ще срещне австрийски войски и понеже, влизайки победоносно в Пирот, княжеските войници спасиха честа на България, негово величество княз Александър I даде съгласието си и заповяда на командирите на българската армия да спрат враждебните действия и прие да се помисли за преговори относно условията на едно евентуално примирие. Министър на външните работи Илия Цанов. Съдбоносни за стария свят депеши вървяха в две посоки по телеграфа, а под сливнишките позиции селени от околността копаеха в каменената от мраз земя плитки гробове и строго съкровенно полагаха в тях трупове без ковчег, без саван, без име върху простите кръстове. Защо паднахте, отче Даборливи? За трон ли злат? За някой ли кумир? Да беше тъй! Остали бихте живи? Не бихте срещали тъй горделиви куршума? Спете в мир! Thank you.
Враждебните действия между България и Сърбия бяха прекратени на 16 ноември. Войната трае точно две седмици. Но крал Милан не загуби вяра в своите покровители и подстрекатели. Той се баваше да подпише примирие, надявайки се, че Австро-Унгария не ще изтърве благоприятния повод да стъпи по-здраво на Балканите и да възмезди сръбския си съюзник за сметка на България. Войната бе ранила дълбоко окаяното българско стопанство. Жалката ни хазна, дето те първа имаше да изплаща вдовишки и сиротски пенсии. Мирният договор, подписан в Букурещ на 18 февруари 1886 година, съдържаше член единствен. Възстановява се мирът между Сръбското кралство и Българското княжество, считано от деня на подписване на настоящия договор. Нищо повече. България не получи териториални придобивки срещу това, че бе коварно нападната, че защити земята си и след убедителни победи завзе територията на нападателя. България не получи контрибуции за това, че опразни хазната и хамбарите си заради същата война. Онеправдана от великите сили, обосяла пред прага на зимата, тя въпреки всичко празнуваше. Нейните синове бяха отстояли съединението, а него силите не й отнеха. Това беше нашата печалба срещу новите гробища на Сливница. През следната година българските войски се завръщаха от Пиротско, Видинско, Брезнишко до сущо Дрипавели. Нали трети месец вървяха, воюваха и спяха в същите дрехи. Въпреки волните пожертвования на чизмарския снафи, малцина бяха в бутуши. Наметнати си амурлуци, с домоткани черги, на вид те представляваха не победоносна армия, ами част от великото преселение на народите. Пред София бойците неизменно се строяваха народи и дружини с офицер начело. Музики нямаха кадети, зато и пък София ги посрещаше с музика. Понякога излизаха да го посрещнат с хляб и сол видни държавници. Министър-председателят Петко Каравелов, председателят на Народното събрание Стефан Стамболов и други големци. Войската биеше крак в опинци, циганите свираха пронизително, произнасени биваха и речи. Някои дружини поемаха към Искърския пролом страшно зълзиме, а други продължаваха през Ихтиманските височини към Румелия, вече законно наричана Южна България. Каквито и лишения да търпяха тия мъже, през студа те долавяха далечното задаване на пролетта. Ще дойде пролет и всичко от минало ще бъде минало. Ако бойците съглеждаха покрай пътя си посрещачи, народът охотно излизаше